при строги противоепидемични мерки премина и вторият изпит с външно оценяване за седмокласниците. Всички абсолютно бяха здрави, нямаше болни деца, нямаше деца с температура. През два входа сме ги пускали. Единият е този централния, до който сме застанали, другият е от към двора на училището, понеже са много, над 180 деца са. И ако трябва да ги пускаме през един ход и да мерим температурата, да дезинфекцират ръцете и всичко останало, трябваше много време. Седмокласниците днес влязоха за втори път в училище, но отново имаше притеснения. Разбира се, че се притесняват, защото осъзнават, че това е първият много голям и важен изпит. Друг е въпросът, че са твърде малки на тази възраст да вземат такива отговорни решения, но направиха това, което можеха да направят към настоящата ситуация с дистанционното обучение. Повечето от тях се подготвяха напълно сами и каквото са направили, това е. Имало е и непредвидени ситуации, които обаче са овладяни на време. Днес имаше едно момченце, което му стана лошо. Дежурното медицинско лице, фелшера, дали само едно парацетамол, че едно валерианче, той се успокоил, така че нормално се мина изпита и за него. Директорът на едно от най-големите училища у нас се похвали с много добър успех на зрелостниците и добави, че очаква и седмокласниците да са се представили на високо ниво.